Какво представлява вятърната енергия? По дефиниция, вятърната енергия е енергията, която получаваме от движението на въздуха. Тя е възобновяема, чиста и помага за намаляване на използването на изкопаеми горива. Но нека се съсредоточим само върху частта. Енергията, която получаваме от въздуха, е възобновяема, чиста и помага за намаляване на използването на изкопаеми горива. Но как? По целия свят вятърни турбини улавят енергията на вятъра и я преобразуват в електричество, което може да захранва милиони домове и бизнеси. Чрез използването на вятърна енергия можем да произвеждаме чисто електричество, без да създаваме вредно замърсяване. Вятърната енергия е възобновяема, което означава, че никога няма да свърши, докато вятърът продължава да духа. Тя помага да намалим зависимостта си от изкопаеми горива и защитава околната среда за бъдещите поколения. Изграждането на вятърни паркове на сушата или в морето ни позволява да използваме тази естествена енергия, да спестяваме пари, да се борим с климатичните промени и да поддържаме планетата ни здрава и зелена.